Знатимою, не сознатимою, ні призначений день, простий Господи. Помилуй, Господи, перемини, Господи, це наше собрання, наше оздоро, спасителу Твої, упомнене, святяване, доближаване до Тебе. І знаєш, Господи, чи лукав'я прави всякакві усилля, за да не отклонив спасяністината, за да не отклонив верния път, за да ни отклони заблуда и така да се промъкне в живота ни и в крайна сметка да ни измами, да ни излъже, да ни убие и да ни погуби. Но ти дойде на тази земя, за да ни донесе живот и то живот в изобилие. И то живот да ни предложиш вечен живот, за да бъдем заедно с теб, с Твоите свети и през вечността и това те молим, помогни ни да опазим вярата до край. Алилуя! И никакви компромиси да не правим с вярата си и с убеждението. Да, нас. Молиме Те, Господи, да благословиш подобни събрания в тази вечер, в този град. Да, Господи. Цяла България и по целия свят, където верно и точно се проповядва Словото Божие, където Твоите овци и Твоите агънца се събират със страх и трепет, стоят пред Теб и чакат Твоето помазание и Твоите благословения. Алилуя! Ние Те молим и за нашите братни сестри, които са болни, по болничните легла, по домовете, където и да са, посети ги, допусни ги, дигни ги от леглата, изправи ги и цари ги, Господи, и поведи ги между нас. Слава да бъде името Ти, благослови нашите роднини и нашите близки. Води ги към покаяние, мнозина от тях не знаят истината. Света е пълен с измами, с лъжи, с заблуди, с отклонения. Моля Те да ги опазиш и в крайна сметка да им дадеш сили да извикат към Теб, за да бъдат спасени душите им. Понеже си ни дал едно чудесно обещание за последното време, че всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Алилуя! Ние сега призоваваме името Господне, за да бъдем спасени, амин, за да бъдем изцерени и да бъдем благословени. Молиме Те, Господи, за брат Николай, който са го излагали с тази кола, 40 хиляди лева е дал за една строчка там. Не знам какво да правим и той не се съветва. Ето, младите ги лъжат дявола. Моля Те да го помилваш, да го благословиш, да го опазиш. Молиме Те за Антуанет. Молиме Те също така за Иво. Съгласил се да се молиме за него. И стигаме тази негова дреха да бъде осветена чрез присъствието, силата и помазанието на Святия Дух. И когато бъде облечен с нея, Духът Святи, дойди върху него. Посети го със сила отгоре и освободи го от алкохола, от цигарите, от всички други. Благодаря Ти, Господи. И той и се препава в живота и обърни го към себе си да бъде спасена душата му, брат му, баща му, майка му, съпругата му, децата му. Господи, помилвай ги и слава Бога да го свети. В Твоите ръце се оставаме. Молим Те, ръководи ни и пази ни. Поклон на святото Ти име. Амин. Добрий, добрий,
бащи. И Христа те зове, тръби, напред върви. Напред върви, ще стихне буря зла. И чезват вече, и чезват вече тъмнина. Напред върви, Бог жив е, той тръби, напред върви. Далече ли си от брега, страхуваш ли се от беди? Долита пак до теб гласа, върви, напред върви. Отпадна ли другари страх, отпадат ли другари страх, отстъпват ли отчаяни? Не гледай никога на тях, върви, напред върви. Свирепът ли е бурята, заплашва ли кораба ти? Дерзай, Бог жив е, той каза, върви, напред върви, напред върви. Така е, дали отпадат някои, дали оттъпват от гарата, дали се отклоняват, ние да си вървиме напред и да си държиме тия хубави християнски песни. Има от едно семейство, ли са от Варна, там ги намирам. Старите християнски песни вечерно време. Пеят си ги и аз заедно с тези си пея. Защото това, което вече навлиза по църквите, виждаме, че това са песните и игрите на Ваал, на Ваалите. Тук, нали, понеже стана дума с брата тук с това семейство, че не могат да си намерят место, където и в която църква да отидат, пляскат, рипат, скачат, танцуват, кълчат се, старите песни ги забравиха, тия песни са, те са молитви, те са насърчение, те са... И тук искам да ви кажа нещо за това, което, нали, с нощи гледах. Не знам, която телевизия имаше. Различни такива танци на ученици в някакво Пазарлик мисто беше, обучени да танцуват, нали, да играят хора, ученици и така нататък. Това няма нищо лошо, това е добре. Но понеже говорят с някои брати и сестри за тия проблеми, точно за това, че не е място църквата и Божия дом, може и тук да играме ръченици и, нали, свещениците да почне да играят хора и ръченици. Но, за съжаление, някои от пастирите ми казват, брат Петре и Сардовете е играл. Аз съм съгласен, трябва да ви кажа, че и аз съм играл. Всички сме танцори. Аз съм играл в танцов състав. Играл съм български хора и ръченици. Играл съм в славянски танци. Играл съм полска, мазурка, чешка, какво беше чешката, полка, чешка полка. А украински гобак, руски казачок. Тази съм бил, как се казва, тия дето и там игра нещо. Солист. Солист на казачок, тук е това на земята, дето тия играят пърта се. Върта си там по цена. Но къде е? В храма ли? Не. В храма ли? В читалището или в залата? В читалището, на сцената, в училището. Тук имаше в България много фестивали на времето за песни и танци на народите. Имаше. Аз ги харесвах, отивахме на площада и ги слушахме. Имаше един военен ансамбъл на Русия, Александров. Те беха чудесни, много хубаво, красиво играеха, възхищавахме се. Но, трябва да ви кажа нещо. Когато много им се възхищавах там на площада, тия, които играеха, Господ ми даде сън и ми каза, радват се и се възхищават. Но тия, които им се радваш и ги гледаш, всички до един са блудници и прелюбодеи. Ако не се покая, чакай ги огненото езеро. И знаете ли какво стана с този Александров и
беше миналата или по-миналата година, самолетът им падна в Черно море и всички загинат. Целият ансамбъл загина. Жалко. Дали, и сега, редно ли е, питам ви, вие разсъждавай. Представете си, че равина в синагогата играе хорал. Те играят, евреите имат хора такива като нашите, играят хорал. Представете си, че ходжата в джамията играе кючек. Ходжата играе кючек. Свещеника играе в олтара ръченица. И пастира на Евангелската църква на Авона играе казачок. И това какво представлява? Редно ли? Тома там отива. Каква е целта на, на това игране вътре в църквата? Светският дух да завладее църквата. Светският дух да завладее църквата. Ние се събирахме една голема група младежи при баба Мара, сестра Мара Димова. Тя беше на 90 години. Това съм ви казал, тя била комунистка. Изпратили са тук от Централния комитет на партията да се срещне с Лени в Белгия. И тя е заминала на време. И като се е върнала оттам, веднага е напуснала партията. Какъв е бил разговор с Лени, аз не знам. Тя не дава, не казваше. Не безказваше. Не казваше на никого. При нея си събирахме младежи от 50-та църква и от време на време някой от младежите почваше да разказва някакъв не толкова мръсен, нали, биц или за управници или за тези. И ние се заливахме от смех. Всички младежи там се заливахме от смех. Само баба Мара така се клатеше и така правеше. Младежи, не угодно на Бога. Ама така, тихичко. И една нощ аз съм чувал глас от небето. Прекъсвай смехориите, защото чрез смехориите между вас се промъква лукавия. Записал съм. И аз им казах, младежи, тук бичове не е вънка, може да си разказвам. Тук, когато сме на църквата, когато сме на събрани, никакви бичове. И не щеш ли, оттам отиваме, слизаме долу на църква, и идва един пастир Годжеров, се казваш от провинцията, и почва да проповядва. Проповядва и разказва бичове. И цялата църква се залива от смях. Отгоре аз прекратявам младежите да не се смея, казвам да не се смея, обаче лукавия си действа. Лукавия си действа по църква. Църквата се залива от смях. И след това аз сънувам сън. Сънувам сън, че влизам в 50-та на църква на вратата и точно това, нали, той проповядва и църквата. И изведнъж влиза един мъж, нали, не знам какъв е, кой е, но явно, че е от Бога това откровение и ме пита. Извинявайте, това какво е тук? И аз казах, ами 50-та евангелска църква. А той се усмихне и каза, много повече прилича на сатиричен театър, завъртя си и излезе. Кой беше? И Святия Дух. Повече прилича на сатиричен театър. Не може, не може патриарха да играе ръченица в Александър Невски. Да. Представяте ли си? Не може мястото там. Не може. Той може да играе, той има право, но не е редно свещеник и владика и пастир да играят ръченици и такива работи. А младежите може да играят, но на хорото. На Мегдана, на хорото да играят, ръченици да играят, да се радват на сватба. На сватба, като отидат, а не в храма. Не в храма, защото
Сега идва една сестра между нас, тук вечер идва и аз си казах, викам, не съм съгласен. Ама и цар Давид е играл. Цар Давид е играл, ти си ходи на тази църква, не пускачите играете. Но аз ти казвам, че няма да се оправиш, докато не се покажеш както трябва. Първо трябва да си смениш облеклото, защото директно ви казвам, че с това облекло ходиш там да съблазняваш младежи. Защо? Трябва да ходиш разголено. Каква е задачата на разголено? Съблаза. Така ли? Така ли е ходила Дева Мария? А светите жени така ли са обичали като вас? Да смени жук, нали, голи рамена, голи гюстове и така да. Трябва да има демаркационна линия между света и църквата. А задачата на дявола е да вкара света в църквата и да няма никаква разлика. А това се прави умишлено, това не е, това е конспирация, това не е само... Ами те са се заблудили, не са се заблудили. Не са се заблудили тия пастири, които се карат в мене и вика, ти си фанатик, ти... Те младите трябва да се радват, трябва да играят, трябва да... И цар Давид е играл. Цар Давид е играл, пише, ама къде е? В Светая Светишни, къде е игра цар Давид? На улицата, идваше от победа. И така, хода там, така че не се притеснявайте, ще се намери църква, където да се пеят тия песни. Все ще се пеят тия песни. Нема да могат да ги унищожат. Нали, на времето Димитър Благоев написал някаква статия против Иван Вазов. И в тази статия пишело, че да не се четат стихотворенията и нали, произведенията на Иван Вазов, защото той нито имал дарба, нито имал образование. Той нито имал образование, нито имал дар. А Иван Вазов му отговорил с едно стихотворение. А моите думи все ще се четат. И сега четат ли се думите на Вазов в училищата? Българския народ знали. Знаете ли едно изречение от Димитър Благоев? Нали, той има и образование и дарба. И образование. И така и тия думи, и тия стихота, тия песни ще останат във вечността, ще се пеят. Но тия рок, рап, няма да ги има в небето. Запомнете го това. Няма там да има рап. Рап има в Ирак, а това рап и рок има в Ада. Там вилнеят и там пяскат и там крещат. И някой беше умрял, сега някой си такъв, показах я го по телевизията този ден, и, ама не превеждат, а той пее за Ада. Е, що не го на английски го пее там? Преведете го за какво пее? Пее за Ада. Е, като пее за Ада, къде е отишъл? Къде е отишъл? Добре, давайте натам, кажете една песен. Извинявайте, че се отклоних, но по една дума. Нали, за тия песни не мога да ви кажа. Имате си, нали, Бог ви е дал разум, мъдро. Не ви харесват тия пляскарици. Излизат от там. Аз бех свидетел на времето, когато ги наложиха тия неща на Бачо Киро. Не беше така. Не беше така. И брат Игнат, не знам дали го познавате, той ми изключи там уредбите и тия пастирите се караха, изключи им уредбите. Аз отивам на църква и гледам хората по улицата и там кафене има, два чекиро и в кафене. И ги питам, бе, какво става, бе, няма ли да има събрани? Абе, ще има, бе. И що стоите, какво става, сега е 6 и половина. Ами, чакаме да мине хвалението. Какво да мине? Хвалението. И защо? Ма не мога да го търпим и като ако. Чакаме да мине хвалението и тогава вече отиваме на църква. Обаче те си заминаха тия възрастните, брат Игнат, другите. Сега аз не хода вече там, защото 2-3 пъти се разправях с Тадеус, няма защо да го крия това.
Мария Магдалена била проститутка и аз му хванаха вратата, викам, абе ти какви глупости говори, къде пише, че Мария Магдалена е проститутка? Ама нали тя е измила крема? Не е верно това, бе. Ама в Йоанна прочети, сестрата на Лазар изми краката на Исус и ги избърса сълзите си. Кава, тъй говориш ти, Мария Магдалена, ама тя е имала 7 бяса, ама може и 10 бяса да е имала. Тие, които са в психиатрията, всички проститутки ни са. Какви глупо си говориш? Второто беше за синовете, това братята на Исус и трето бе още нещо беше, викам, аз не имам смисъл да ходя там и се прегивам. Защото слушам и се нервирам. Да, малко по-късно. Да, Елса, веднъж казваме, ето единичето бяхме. Господ Исус Христос няма майка. Това от Цесия. Няма майка Господ Исус Христос. Тя казва... Трябва с от това четирова. Да, да. Е, как няма майка, ме? Кой го роди? Ако последващото Божене казва, никой Мария, никой икони не знае, че казваме, че не пръснахме... Еми, какво е това? Какво е това? Това се казва ереси. Тя опасна е. По пътя на Вирчев е тръгнал. Да? Тръгнала е по пътя на Вирчев. Ами и също. Ама той Вирчев ми каза, на вратата и аз му казах, а и третото беше, нито един българин, български християнин не е пострадал. А викам, ти грубо си говориш. Ти викам, наясно ли си ти, аз се разсуди тук до... Какво му казах там? Раднево, Старозагорско. И пити там хората. Целото село е било изпито заедно с децата. Защото не са да искали да се покаят. А батак, там стоят костите им, стоят им черепите на хората, ето са ги изхвали. И тогава той, даве, даве, и в Армения вика има оголено хване. Има, в Армения има охване, ама ти казал да воля, че нито един българин не е пострадал. Нито един, какво говориш? И тогава беше жив Вирчев, Вирчев вика, абе вика, остави го, бе, той е мой възпитан, имай му доверие, вика, той е мой възпитаник. Какво да ги правиш? И затова, брати и сестри, внимавайте как слушате. От друга страна, Господ Исус Христос казва, на Моисеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. Слушайте ги какво говорят, но по делата не постъпвайте. А слушайте ги, обаче апостол Павел казва, разсъждавайте. Исус казва, на учениците казва, разсъждавайте, защо сте неразсъдливи. Разсъждавайте. Сравнявайте с Божието Слово. Не се съгласявайте на никакъв цена, защото ставаме съучастни. Кой беше Свети Иерусалимски беше, ама кой беше... Кирил. А? Кирил. Кирил Иерусалимски. Да. Писа, че казва, ако мираните слушат свещено служител, който изопачава писанията и проповядва ерес, и мълчат и го слушат, те стават съучастници. Те стават съучастници с него. Един ден някой проповядваше там нещо на Омона и един брат Иван от Йордан, от Герго, не знам кой каза той. Той каза някоя голема глупост. И той стана и си излезна. И аз след него станах и аз си излезнах. И след нас, като тръгнаха хората и напуснаха събранието. И ми извикаха да ме съвещават там, да ме вразумяват на бачки ми. Абе, ти защо напусна събранието? И по тебе тръгнаха по половината на църква. Ме викам, защото той говори глупости там на мое. Абе, ще търпиш, бе, ще мълчиш, па после ще кажеш на хората, че това не е право. А ти какво направи? Напротив, викам, следващия път, ако говори глупости, па ще излезе. И призовавам хората всички да излезнат и той да си говори на празния слово. Не може да говори глупости, не може да оскърбява.
Не мога се съглася да оскърбява майката на Исус и аз да стоя там и да го слушам. И той да говори неверни работи. Така че, нека да внимаваме. Ако ние сме съгласни с тия, които изопачават писанията и ги слушаме само и само, за да се запази мира, верно е, че сега ги чувам за мира в Украина, че другаря Ленин е казал, лошия мир е по-добър от добрата война. Еми добре, нали Путин е ленинец, нали той е комунист, да се слуша съвета на другаря Ленин, лошия мир, да включат лошия мир от Украина и да не се занимават война. То е истина това, че добрата война ще избие маса народ. Така и ние обаче не можем да постъпваме по този начин, защото ако беше така всички християни по времето на Арий трябваше да мълчат, да си съгласяват с това, че Исус не е роден от Бога, че не е равен с Бога, че не е Бог Исус. И тогава какво става? Християнството къде отива? Но добре, че е имало такива хора като свети Николай Миролихийски да отида да му ударат един шамар на Ари и да му каже Бой Пай. Добре, кажете една песен. 5-4-4. Бог е мой приятел. Да. Бог е мой приятел. Thank you.
4-6. Велики Боже, гледам световете, създаде ми от Твоята ръка. Кога се взирам в Твоите творения, що с мъдрост управляваш всякога. Преди да се зачене. Той в утробата.
И когато се изпълниха дните на нейното очистване, според закона Моисеев, донесоха го в Ерусалим, за да го представят пред Господа. Както е писано в закона Господен, че всяко мъжко, което разтваря отрова, ще бъде посветено Господу. И да принесат жертва според реченото в закона Господен две гурголици или две гълъбчета. Тогава имаше в Ярусалим един човек на име Симон и този човек беше праведен и благоговеен и чакаше утехата Израилова и Духът Свети беше върху него. Не му бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Господа. И той по вдъхновение в храма и дойде по вдъхновение в храма. И когато родителите донесоха младенеца Исуса, за да извършат на него обичая по закона, той го прегърна, благослови Бога и рече: сега отпускаш твой раб младико според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. А Йосиф и майка му се чудаха на казаното за него. И благослови Симеон и рече на Мария, майка му: ето, той лежи за падане и ставане на мнозина в Израиля и за предмет на противоречие. И на сама тебе меч ще пронижи душата, за да се открият мислите на много сърца. Тук беше Яна, пророчица дъщеря Фануилова от коляното Асирово, достигнала до дълбока старост, като бе проживяла с мъжа си 7 години след детството си. Тя бе вдовица на около 84 години и не се отделяше от храма, служейки Богу с пост и молитва ден и нощи. И в това време, като се приближи, тя славеше Господа и говореше за него, на всички, които очакваха избавлението в Йерусалим. И когато свършиха всичко според закона Господен, върнаха се в Галилая, в своя град Назарет, а младенецът растеше и крепнеше духом, като се изпълваше с мъдрост и благодат Божия беше върху него. И така до тук. Така, може да влезете. Снощи, т.е. мощеска брат Ради, е потърси и тази до 1:30 си говорихме. Нали, те си събрали някаква група в Гърция да се молят за кръщение със Святия Дух и казаха ми, повтаряй само слава, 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 слава. И аз повтарях слава, слава, обърках се по едно време, слава, слава. Но нищо не се получи, не получих кръщението и като се прибрах, вика, обаче там некой е положил ръце върху него да се моли за кръщение със Святия Дух. И като се получи, като ме нападнаха и дяволи, като ме нападна, вика, некакъв явно това, дали аз съм виновен, но викам, не си ти виновен, бе, не си виновен. Кой кръщава със Святия? Пастирите, проповедните, пророците, кой кръщава? Какво пише ви? Между вас стои той, който ще ви кръсти със Святия Дух. Исус кръщава със Святия Дух. Добре, ама вика, понеже не говоря езици, и те вика, ти не ме Святия Дух. И не знам, аз забравих, говорихме много с тия, по тия въпроси. А сега вижте тук сега, какво пише за Симеон, че какво е бил, какъв е бил, пълен със Святия Дух. А той говорил ли на чужди езици? Няма такава информация, че Симеон е говорил на чужди езици, а е бил пълен със Святия Дух. И какъв е пророк? А пророческата дарба откъде се дава? От Святия Дух. Какво
казва в символа на вера. Който от отца изхожда и който е говорил чрез пророците. Святият Дух е говорил и говори чрез пророците. Не може да отхвърлим дарбата на говорене на езици. Тя е дадена, тя съществува, но се злоупотребява с нея. Или се вика кръсти, прости, или слава, слава. Но слава, кога викаме слава? Когато ни изпълни Святия Дух. От време на време и аз имам такъв момент, когато говоря или се моля и ми изпълни Святия Дух. Алилуя! И цялата църква вика, алилуя! Какво е това? Ами изпълнение със Святия Дух. Това е изпълнението със силата на Святия Дух. Говоренето на езици също е дело на Святия Дух. Това е дарба, дадена от Святия Дух. Но тя е най-малката дарба. Най-малка. Казвам и това, защото ето тук пише нали, за Симеон, че е бил пълен със Святия Дух. Нали? А не пише, че е говорил езици. Специално за тия брати и сестри, където казват, ако не говориш езици, край. Значи ти не си кръстен, ти няма да влезеш в небето. Аз ви казвам, аз знам, говоря го в Божия храм. Бог ми откри, че много хора, които говореха на езици, аз знам, че говоря, отидаха си от тази земя и не можаха да влезат в небето царство. Не можаха да влезат в небесното царство. За този Симеон има предание, че когато той е преписвал Новия Завет, т.е. не Новия Завет, а Исаия, Исаия 7.14, там пише, ето девица ще зачени, ще роди син. Той е казал, а как така ще зачени, няма да зачени. Девица ни написал, ето жена ще роди, ще зачени и ще роди син. И тогава му се явява ангел Господен и му казва, напиши девица, защото ти няма да умреш, ти ще видиш тая девица, която ще роди син. И сега той, когато говори тия думи и казва не му бе предсказано от Духа Света го, че няма да види смърт, докато не види Христа Господен, той, който ще е роден от девицата. Обърнете внимание какъв човек е. Праведен и благоговеен. Благоговеен, това одобрява Господ. Да бъдем праведни и благоговейно да седиме пред Господ. Благоговеен. И Дух Святий беше върху него. И когато родителите донесоха младенеца, за да бъде извършен обряда върху него, Симеон го прегърна, благослови Бога и рече, сега отпускаш твоя раб Владико, според думата ти с миром, значи идва края на неговия живот, но той вече е видял изпълнението на това пророчество, което му е било дадено, защото очите ми видяха твоето спасение. Ти ще видиш Спасителя. И тогава ще си преминеш. И по-надолу, какви са тия думи? Пророчество, твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. Исус се ражда за светлина на езичниците и тая светлина, благодарение на Бога, е дошла и до нас,
благодарение на светите брата Кирил и Методий и техните ученици, благодарението на свети Климент Охридски, защото е подготвил 3000 свещеници, които да плъзнат и цяла България и да разнасят Евангелието и българския народ да бъде просветен. Да бъде просветен, да не бъдем езичници и да се кланаме на немите идоли, но да се кланаме на живия Бог. И благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му. Ето той лежи за падане и ставане на мнозина. Много хора ще паднат, защото ще се опоцат против Господ Исус Христос. И много хора са паднали в ада, защото са се опоцали срещу Неговата църква и срещу Исус Христос. Други пък ще бъдат издигнати. Къде? В небето. Защото ще повярват. Може да са най-големите грешници, но щом се обърнат към Него, Той ще ги вдигне от тинята от кълта и ще ги заведе в небето при себе си. Но на самата меч ще пронижи душата. Кой е това меч? Тя видя разпъването на собствения си син, на Голгота на кръста. Нека особено сестрите да си дадат сметка какво би било те да гледат собствения си син, разпънат там, измъчват, бит. За да се открият мислите на много сърца. И сега се откриват мислите на много сърца. Тя е родила 5 дъщери и още 4. Откриват ли се? Ама откриват. Защо го твърдите? Като е записано в Библията, че и друга майка, майката на Яков и Йосиф, че тя беше горе на Голгота и тя беше и майка му беше, но и другата Мария беше там. Защо не го приемат? Защото сърцата ви са такива. Сърцата ви са приемени врага и лъжата на дявола. Много сърца. И по-надолу, нали, Лука говоря за пророчицата Ана Фануиловата дъщеря. Ето една жена, която може да говори в църквата и да пророкува. Ако има дар пророче. Имало и други жени, които имат дар пророче. И ако некой има пророчество или казва апостола тълкование, защото има такива сестри, на които Бог дава дарба на тълкование, какво трябва да правят? Да покриват главите си, когато се молят или когато тълкуват. Да се измиряват с благоговение да седат пред Бога. И да покриват главите си. И така младенецът растеше и крепнеше. Като свършиха всичко според закона Господен, върнаха се в Галилея, в своя град Назарет. И младенецът растеше и крепнеше с духом, като се изпълваше с мъдрост и благодат Божия беше върху него. И благодат Божия беше върху него. Това е така наречения празник Сретение, когато Симеон се среща с нашия Господ и Спасител. И ние ще продължаваме по-малко да четеме и от тия неща, но сега ще разгледаме проблема с това, което четахме в този ден в събота, кои ще горят в огненото езеро. Ще трябва повече да разсъждаваме за това, кои ще горят в огненото езеро, ако не се покаят. Първите, които описва
апостол Йоан в Откровението са мръсниците. Мръсниците ще горят в огнето и жупелно езеро, ако не се покаят. И тук апостол Павел пише до Римляните първа глава. Понеже те, като познаха Бога, не го прославиха като Бог. Нека всеки да си мисли за себе. Ние като познахме Бога, прославихме ли го като Бог? Зарадвахме ли? Когато аз се молих за първ път две коленица от дома и се молих и усетих Божието помазание, развикаш се и нали, трябва да ви кажа, че аз се страхувам да не чуят съседите, че се моля или там братовчедите ми и така. Но когато Господ ме свети, аз се развих. Жив си Господи и слава да бъде името ти! Амин. Какво стана, когато апостол Петър говореше в дома на Корнелий? Заговориха на език и започнаха да прославят Бога, да славят Бога. Амин. Защото то трябва да идва отвътре, не да се правиме, че го прославяме. Нали? Понеже те, като познаха Бога, не го прославиха като Бог, нито му благодариха, а си заблудиха своите помисли и неразумното им сърце се помрачи. Наричайки себе си мъдри, те обезумяха и славата на нетленния Бог изместиха в образ подобен на тленен човек, на птици, четвереноги, на влечуги. Затова и Бог според похотите на сърцата им предаде ги на нечистотата, за да себе честят телата им сами в себе си. Те замениха истината Божия с лъжа и се поклониха и служиха на Творението повече отколкото на Твореца, който е благословен во веки. Амин. Затова Бог ги предаде на срамотни страсти. Жените им замениха естественото употребление с противоестествено. Също и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разпалиха се с похоти един към други и вършиха срамоти и мъже на мъже. Та получаваха в себе си отплата, каквато подобаваше на тяхната заблуда. А понеже се не опитаха да имат Бога в разума си, то Бог ги предаде на извратен ум да вършат онова, що не прилича. Бидейки изпълнени са всяка неправда, блудство, лукавство, корестолюбие, злоба, пълни с завист, убийство, разпри, измама, злонравие, бидейки клюкари, клеветници, богомразци, ругатели на родители, горделиви, самохвалци, изобретатели на зло, непослушни към родители, безразсъдни, вероломни, недружелюбни, непримирими, немилостиви. Те, ако и да знаят правдата Божия, именно, че тия, които вършат такива дела, са достойни за смърт, пак не само ги вършат, но са и благосклонни към ония, които ги вършат. Това нещо, което го описва апостол Павел в Римляните, се върши и сега в света. Ние сме се отделили като християните, общуваме и ние грешиме. Няма такъв, който да не е съгрешил. Но това нещо в света е нещо нормално. Нещо нормално е хората да бъдат убийци, да бъдат рогинари. Още ни говореха там за тия наглите. Сега ги пускат от затвора, защото се покаяли. Нали? На 6 години мисля, че били отсъдени, живяли са 3-4 години и сега ги освобождават, защото са се покаяли хората, а показаха човек, на който са му резали тук ухото. Нали? И са такива крадци на автомобили. Нали? Автокрадци. И се покаяват. Дай Боже да се покаяват. Ще се радваме, ако не са да се покаяват. Да ги видим и в църквите. Да ги видим в църквите, ако се покаяли. Слава на Бога! Още Мойсей предупреждава за тия гнусоти, които не знам дали няма тая
Истанбулска конвенция, Народното събрание да гласува, а вижте и утре може да ни подгонат нас, че ние четеме такива неща, защото чухме, че в Финландия някакъв пастир са го дали под съд за това, че цитира Моисеевия закон. Нали, аз чух, не съм видял, но чух за хора, които са години в Америка, че на съдебната зала, във всеки град на съдебната зала, отпред, пред съдебната зала били изписани 10-те Божии заповеди, кради, не лъжи и така нататък. Сега във всички съдебни зали в Америка са изкъртили 10-те Божии заповеди. Изкъртили са ги от съдебните зали. Кои са тия хора? Е, християни ли са? Ето какво казва Моисей в Левит, 18 глава. И до жена доглед трае очистването и не чеституйте и не се доближавай, за да откриеш голотата и не лягай с мъж като с жена. Това е мръсотия и с никакъв добитък не лягай, да не излезеш семи и да се оскверниш от него. И жена не бива да се подлага на добитък, за да се съвокупи с него. Това е гнусота. Левит 18 глава от 19 стих. А сега като приемат, нали, и с никакъв така, не лягай с мъж като с жена, това е мърсотия. И понеже питаха папата, какво ще кажете за тоя, какъв беше тая конвенция, и той казва, само това каза човек, това е грях, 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 това е грях. И ако българите узаконят тази конвенция, конвенция какво става? Еми ето ставаме врагове на Бога. И по-натам говорим, че тия, които вършат тия мръсоти, няма да влезат ли. Ако не се покаят, разбира се. Който легне с бащината си жена, той открил глотата на баща си и двамата ще бъдат умъртвени. Кръвта, да бъдат умъртвени, кръвта им е върху тях. Ето и тук смъртно наказание. Какво е това? Смъртен грех. Който е правил такова чудо, нали, той е извършил смъртен грех. Какво трябва да направи? Да го изповяда, да го изповяда и да го остави. Ако някой легне с мъж като с жена и двамата са извършили мъртвотия, какво е наказанието? Да бъдат умъртвени. Всички хомосексуалисти, според Моисеевия закон, трябва да бъдат умъртвени. Сигурно ме че ме дадат под съд. Ама така пише, аз не съм писал Библията. Но ние вярваме и тук ще се спра за малко. Кръвта им е върху тях. Да бъдат умъртвени, кръвта им е върху тях. Един ден дойде брат Цецо и ми извика сутринта в 5 часа. Давай, тръгвай, защото брат Христо ще се самоубие. Абе, какво са легите да спите, бе? Какво сега 5 часа посред нощ, бе? И тръгваме, в тъмното тичаме, аз паднах, дявола не е съгласен да тичам. И си причупих това пърче, от тогава е криво пърчето малко. За спомен. Отиваме там, Христо лежи с един голем нос положил на корема си, ще се самоубия, ще му убия, ще се самоубия, ще се самоубия. И казах на брат Цецо, излез навънка. Вика, ма да не посегне на тебе нещо, да излез навънка, да мога да го попитам нещо. И аз му казвам, този младеж редовно ходеше на църква в Бачо Киро. Редовно си ходеше на църква, пееше в хора и така нататък. И беше активен. И той казва, Христо, кажи какво те мъчи. Кажи. И той казва, мъчи ме хомосексуален демон. Казармата ме е изнасилика и от тогава този демон ме измъчи. Това ли е, не бой се, бе. Не бой се, бе, Христо, бе, дай ми ножа, нема да ни дам, дай ми ножа, не се. И сега, викам, ти ще самоубиеш и ще отидеш директно в ада,
и си затваряш вратата за небето, и там в пада ще бъдат само такива обратни, хомосексуали. С тех не искаш да прекараш на вечността. Абе дай ми ножа, бе, момче. Нема да ти дам ножа. Накрая викам, легни, дай ми ножа. Легни на кревата. Легна той на кревата. Гледай ме. Хомосексуален демон, заповядвам ти. В името на моя небесен Отец, в името на Господ Исус Христос и на Святия Дух. Вън, излизай от този човек. Дошъл си на сила. На сила трябва да излезеш. Вън, нечестивецо. И той като изрева, о, какво бе? Абе, изрита ме в корема, бе. Сви се на кълбота. И полежа, полежа малко. Вика, удари ме в тестиците и в корема. Изрита се едно ме удари, вика, такъв подболист ми се. След един месец, нали, дойде, братце, че след един месец го видях в една молитвена група и казвам, какво става с теб? Край с този демон. Край с този демон. Чувате ли ме по целия свят? Обратни, има спасение за вас. Иначе ще горите в ада. Там при уния всички хомосексуалисти. Спасявайте се и идвайте при Господ, Той ще ви развържи и ще ви освободи. Това момче се ожени за едно момиче, има си момиченце, отиде, почна си работа в провинцията, пораснаха, живи и здрави са и Бог го освободи от тая мерзот. Сега има двама души, които ми се обаждат по телефона, ние сме се молили по телефона, един я живее в Англия, той е някакъв директор на верига, такава хранител, някакъв бизнесмен. По телефона се молихме и той се обажда по телефона, говорим ми си по скайпа, освободене, макар че от време на време някои такива го заобикалят и той като почне да се моли и те самите бягат. В името на Исус, кръвта на Исус и те се пръскат и бягат. Но тук пише, че това е закона. Смъртен грех. Ония, които са го правили, ония, които го правят, вършат смъртен грех и ако не се покаят, ще се бъдат в ада. За това го говорим. Тия неща не са, са много деликатни, нали, говорят съм с някакви пастери, защо не ги говорите? Ама те са много деликатни, не може, ние ще разпъдиме хората така, напротив, ние ще освободиме хората така, да знаят какво правят тия хора. И с никакъв добитък не лягай, за да излезеш семи и да се оскверниш от него. И жена не бива да се подлага на добитък, за да се и с него. Това е гнусота, Левит 18 глава. Ето това са смъртни грехове и ако някой го е правил, трябва да го изповяда, за да бъде изцелен, за да бъде освободен. Който легне с бащината си жена, той е открил голотата на баща си и двамата да бъдат умъртвени. Ето го смърт. Православната църква има 7 смъртни грехове, а евангелските 3, само 3. А ние тук прочетахме вече 4-5 и продължаваме натам. Да бъдат умъртвени, кръвта им е върху тях. Ако някой легне с мъж като с жена и двамата са извършили мъртвотия, да бъдат умъртвени, кръвта им е върху тях. Ако някой се ожени за дъщеря и майка, това е беззаконие, с огън да бъдат изгорени. И той, и те, за да няма беззаконие между вас. Понеже в Израел можеше да имат повече жени, както и в Исляма може да имат до 4 жени. Който се самокупи с добитък да бъде умъртвен и добитък убит. Ако жена отиде при някой добитък да се самокупи с него, убие жената и добитъка, те трябва да бъдат
умът мен и кръвта им е върху тях. И ако някой легне с жена, кога е болна от кръвотечение и открие голотата й, той е открил нейното течение и тя е открила течението на кръвта си и двамата да бъдат изтребени между народа си. В Костенец идва една мисионерка и събират от Баптистката църква сестрите и тя им говори там, че жените трябва да правят секс, когато са неразположени, защото тогава не забременяват, да не се притесняват и да не се притесняват, защото Бог е дал секса като най-доброто благословение, най-доброто удоволствие на човека и те не трябва да се лишават от него, а то е дадено като удоволствие на тялото, а тялото ще отиде в пръста, но душата ще отиде при Бога. Но душата ще отиде пред Бога. А тук Господ казва такива да бъдат изтребени. И ние отиваме в едно такова семейство, където така са правили и са им се родили две дечица, които са на по 6-7 деца и са като гумени тия деца, не могат изправят и те ги изправят и те падат на земята. И тогава жената изповяда, че са правили секс, когато тя е била неразположена. Какво се получава? Тая евангелистка, мисионерска казва, че жената тогава не забранява. Но Библията казва, че ако тя е в седмия си ден и прави секс с мъжа си, мъжът се осквернява и той трябва да остане 7 дни нечист. И след като е минала, нали, този цикъл и правят децата, нали, на 6-тия ден, се раждат такива деца. Затова Бог го е забранил. Какви са тия мисионерки? Какви са и пастирите, къде са ги послали там? Къде са ги послали там? И двамата да бъдат изтребени измежду народи. Шести смъртен грех. Който легне с стринка си, той е открил голотата на стрина си. Те да понесат греха си, да умрат бездетни. Ето някои хора са лишени по такива причини. Ако някой вземе братовата си жена, това е гнусота. Немаш право, Ирод, да водиш братовата си жена. Ето го от закона. Като е жив брат му. Като е жив брат му. Иначе е либерат. Докато е жив. Да. Той е открил братовата, голотата на брат си. Те да бъдат бездетни. Нашето събрание приде млада жена, майка на две деца и се разплака. Каза, че мъжът ѝ е бил и набил и е изгонил, защото я е хванал с друг мъж в леглото. Попитах я. Колко мъже си изневерявал на мъжа си, тя отговори с 8. Отново я попитах защо го е правила, а тя каза, че е повярвала на пастирката мисионерка от Америка, която ги учила, че могат да задоволяват сексуалните си потребности и с други мъже. Попитаха, ако пастирката ти каже да се хвърлиш под влака, ще го направиш, ще отговори, няма да го направи. Една сестра ми разказа, че след падането на комунизъм в град Кричим, значи ето, обикарат из България тия учителки. Обикарата, но защо мълчат нашите пастири? И той па пастир там крича, защо я послал тази? Имало християнска женска конференция, на която мисионерка от Америка получавала жените от евангелските църкви да правят секс по време на месечното си очистване, защото тогава няма да забременяват. Сексът бил най-голямото благословение
което Бог бил дал на човеците и те не трябвало да се лишават от това удоволствие на тялото, което в крайна сметка тяло да умре и отиде в земята. Важно било да опазят душите си, а не тялото. И някои сестри ги послушали, но на едни се родиха на нормални деца, а на други синовете им, момчетата им получиха страшни болки в тестиците и се наложи да ги оперират. Това са факти. На нечестивец път е гнусота пред Господ. Мъже и жени, които страдат от демонични насилия, се изповядаха пред мен и признаха се, че са участвали така наречените луди клапони. Внимавайте с сировете и дъщерите си. В студентския град събират се, извинявайте, че трябва деликатна е тази тема, но трябва да кажем истина, защото аз знам какво става, едни си самоубиха, другите не могат да се оправят. Момичета красиви, хубави, не могат да се да дойдат на себе си. Оплатани са от сексуални бесове. Една от тях след като роди, след това се ожени, нали, роди едно момиченце, се подобри, но пак като дойдеш от дома, като влезе и вика, ти се пръсна, нещо става с мен. Трябва да бегам, да излизам от този дом. Нещо става. На 20.2.19 година сутринта сънувах, че брат Кирил ме заведе на такъв клапон при негови приятели в студентски град. Сънувам, че отивам там. Така, изведнъж къщата се срути. Мъжете и жените побягнаха голи, но паднаха в някакъв конусовиден кратер. Аз наблюдавах отгоре тия голи мъже и жени в този кратер. Като на истинал вулкан. Да не помисли, че това брат Кирил, за друг Кирил става въпрос, за Кирчо ти го знае. За Кирчо тето почина. Почина? Да, тето почина. Той беше завършил духовна академия, но он попаднал там от такава на луд клапон. Ама той, това действително случило, описано. Не сън, а действително... Това е сън, аз сънувам, но той, аз знам за той, че е бил. Но аз сега сънувам, след като той е починал, за да разберете какво става с такива хора. Нали? Аз се моля, Господи, той завърши духовна академия, той пропадаше на Конгрешанската църква. Той е човек, вярваше в Бога, той ти казваш, който повярва, ще бъде спасен. И какво виждам аз? Така, кратер като на вулкан. Там беше пълно голи мъже и жени, които се опитваха да излязат от кратера. Кратера беше конусовиден, но стените му бяха от пясък. След като направиха 2-3 крачки, пясъкът ги сличаше отново на дъно. И те отново се намираха, ужасих се от мисълта, че всеки момент вулканът може да изригне и всички блудници и прелюбодейци ще попаднат в огненото езеро. И Кирчо го виждам там, че пълзи нагоре и се свлича. Пълзи, и песък и се свлича. И се свлича надолу. И всеки да си прави сметката. На 3 юни сутринта Господ ми показва на сън, че по църквите има хора, които се удоволстват да вършат гнусни и извратени содомски грехове на 3 юни. Ако не се покаят, очаква ги втора смърт. Ние говориме за втора смърт, нали, че тия няма да влезат в небесното царство. Брат Христо имаше откровение, че по църквите се подвизават млади жени, които се оскверняват с анален и орален секс, за да си опазят девствеността.
При мен дойдоха майка и дъщеря и се оплакаха, че бащата на момичето я принуждава да ходи по магистралите и да проституира с чужденците. Те заплащали в златни предмети и тя ги предавала на един от старейшините на Божия църква. Прочетох и в Библията по този въпрос и ето какво е Божията заповед. В дома на Господа, твоя Бог, не внасяй блудничка плата, нито цена на псе, срещу никакъв оброк, понеже едното и другото е гносота пред Господа твоя Бог. Наскоро след този разговор ме срещна един от старейшините на църквата и се развика срещу мен. Ти защо си забранил на сестрите да внасят златни предмети, които ние употребяваме за строежа на Божия дом? Цитирах му и на него същите думи, но той се развика. Не се бъркай там, където не ти е работата. Отговорих му, че точно това ми е работа. Да казвам на хората, които ме питат, какво казва Божието Слово по техния въпрос. Той ме заплаши, че ако продължавам, може да пострадам, но за съжаление не аз, а той пострада и си отиде от този свят, Господ да му прости. На една конференция в НДК една пророчица, която беше на голяма почест в същата църква, дойде при мен и като ме гледаше с голяма омраза ми каза: теб Господ ще те накажа. Която попитах защо ще ме наказва, тя се замисли и каза, че ще ме накаже за това, че съм написал някакви книги. Същата вечер ми се обади друга сестра и ме помоли да простя на тази сестра, задето ме е била заплашвала, че Господ ще ме накаже, защото като се е прибирала от конференцията, паднала и си изчупила крака. Наскоро след това срещнах нейния съпруг и го попитах: какво прави съпругата ти, пророчицата? А той ми отговори: лъже, лъже и лъже. Говорят друг в Божия храм. Пророчицата в Божия църква лъже, лъже и лъже. Дано Бог да я простил. Знаете ли кое? Сестра Грозна. Пророчица. А мъжа и казва лъже, лъже и лъже. Брат Петър. Посетихме едно семейство, чието син беше обладан и живееше в гробищата. Той беше красив младеж, измъчван от зъл дух. Каза ми, че няма доверие на никого, но между другото каза: нямам доверие на никого, освен на тебе. Аз не съм видял. Разговарахме с родителите и майка му ни разказа, че се е развела с бащата на момичето, на момчето, който бил порядъчен и уважаван от хората човек. Този човек е авиоконструктор. Той е конструирал един вертолет, български вертолет, който е изработен и този вертолет се намира в Пловдив. Но тя се е развела с него и е тръгнала с някакъв пияница. Поженила се е за тоя пияница, но той не иска да работи. И когато тя остава без работа и нямат пари за храна, втори съпруг я бил и я пращал на магистралата за проституира. Това стана в Благоевград. Това кумче, който спеше в гробището, не искаше да се прибере от дома. Молихме се за него, но после нямаме вече, няма бърка с тия хора, какво стана с това момче. И така мъжа я праща на магистрала. В полето, близо до Благоевград, до Ботевград, едно момиченце пазило кравата си, която пасяла в ливадите.
Близо до него минават четирима каруцари. Трима от тях слизат от каруците, нападат момичето и започват да се гаврат с него. Четвъртият се моли да остават момичето, но те не го послушат. След като свършени гнусното си дело, качили се на каруците и заминат. Момичето получило кръволиз, изгубило много кръв и накрая починало. Изнасилвачите били разкрити, но тъй като нямало свидетели, а те всичко отричали и били оправдани. Майката на починалото момиче дошла в селото, взела пръст в ръцете си, плачела, върлила я нагоре и викала: Господи, аз не мога да им отмъстя, но ти можеш. И изнасилвачите се оженили. На първия му се ражда момиче, но няма. Може би той е запушвал устата на жертвата, за да не вика за помощ. Когато дъщеря му достигна до годините на изнасилването, момиче е починал от бъбречна недостатъчност. На втори изнасилвач му се ражда момче, което, като достига възрастта на изнасиленото, беше прегазено от влака. Аз съм свидетел на тези. На третият изнасилвач му се ражда момиче, когато стига възрастта на изнасиленото, започва да припада от епилепсия. То повярва в Господа и беше изцелено от епилепсията. Започна работа, но родителите му се опълчиха срещу църквата, а и то допусна грех и епилептичният демон се завърна с нова сила. Намерено беше на шосето, загинало при неизяснени обстоятелства. На първия изнасилвач му се роди второ дете, този път момче. То порасна здрав и красив момък. Ожени се за красива жена, но се самоуби, като се обеси. Баща му също почина и този дом запустя. На втория също му се роди син. Порасна и стана тракторист, но се разболя от рак и почина. Починаха и родители. Домът им запустя. Ако влизате в Долно Камарци, може би сега този дом е купен. Първият дом, който е дясно, е запустяла къща. Това е дома на това семейство. На третия също му се роди момче, което стана малолетен престъпник, когато порасна се самоуби. Четвъртият каруцар, който не участваше, който не е участвал в изнасилването, дожива до дълбока старост. Беше над 90 години. Слава и съмечено. Той не ги ни е разобича, не е ли за свидетелство? Кой? Той не е ли за свидетелство когато? Еми, за съжаление, не е за свидетелство. Той знал какво ще ще остава с тия хора. Като е мислил, че им прави добро. Да. Дали? Сега, това се знае от цялото село. Тая история се знае от цялото. И когато един младеж там говореше на едно събрание и каза за този случай, кмета на селото каза: не е верно. Той младеж го пише: добре ли, защо на тоя детето се вноне? Еми, защото вика, са ги заченали пияни. Това беше отговора на кмета. Той е голям специалист. А? Голям специалист и мъдрец. Защото са ги заченали пияни. Така, срещам евангелски християни, които не тугуват, не годуват от това, че съм проповядвал за наследствената обремененост и родови проклятия, като този случай. Не годува и казва, това е само за Стария Завет. А този случай къде е? Къде е, когато аз съм свидетел? Изнасилвачите да си помислят преди да предприемат гнусните си дела. Сънувах, че покойния архимандрит Методи ми казва: иди кажи на свещеник Иван Миков, че антихристи решиха
да изнасилят дъщеря му. Казах му и той повярва. Тя имаше приятел ми инженер и побърза така да се оженя. Изнасилвачите не можаха да се изпълнат пъкнания план. Често дори държавни ръководители са били разкривани, че вършат мърсоти. Един брат ми разказа, че преди да се покая е участвал в такова голо хоро, на което е са присъствали и министри. Голо хоро, да не казвам имена, но имаше една снимка в един вестник за една народна представителка, която беше снимана във вестника, че като комсомолка, като секретарка на комсомола е имало такова голо хоро и тя играла хоро на масата и там беше снимана. И тя веднага напусна на остава. Какво е това? Какво е това? Къде отива този народ? Имаше един народен представител Козовски. Имаме с него записи, с брат. И той каза, не можеш да си представиш какво е в народното събрание. Голяма част от мъжете са обратни хомосексуалисти. За жените да не ти говоря. Има, това са неговите. Има само 4 души в народното събрание, които вярват, че Исус е Син Божий. Вярват, че са християни. Другите лъжат, а това беше по времето на Жорж Ганчев на тия. Бог да пази България, Жорж Ганчев, Бог да пази България. И предложи там Васко, той доктора, Михайло, предложи да се учи вероучение 3 или 4 пъти. Ганчев заедно с целия му бизнес блок, до един гласуват против. До един. Ама ще дойде време, видов ден, когато това народно събрание Господ ще им го покаже на другарите народни представители и ще им каже, Господа, вие защо гласувахте против вероучението в България? Защо не искате децата на България да придобият християнски добродетели, да не крадат, да не лъжат като вас? Защо не искате? И Жорж Ганчев вече са го питали, сигурно. Да, почина. Вече са го питали Жорж Ганчев. Да, вече, да, той е видял си. Вече са го питали. Той имаше езически храм в къщата си. Езически храм. Някакви месеци въобще не беше православен храм. Пророк Осия казва, но те отидоха при Фаал Фегора и се предадоха на срамоти и сами станаха мръсни, като ония, които бяха обикнати. За тия гносоти ефремовци са наказани с ни раждане, ни бременност, ни зачемане и ще изведат децата си при убийство. Ще изведат сами те децата си при убийство. Как? Ще ги заведат на врачки, на гледачки, на магиотници и така нататък. Тук искам да ви кажа Ваал Фегора, че Ваал, нали знаете, че пести Ваал. Ваал е бог на плодородието. И знаете по времето на пророк Илия, че целия Израел са празнували празниците на Ваал, и са пели, са танцували, са правили Ваал. Или оттам идва и думата фести Ваал. Фест значи празник. Фест празник, да. На гръцки е празник, а фест Ваал е празника на Ваал. И тия фестивали, които се правят, това са на Ваалите. Сега, нали, аз преди малко ви казах там за тия танци на народите. Тук имаше в България фестивал на песни и танци на народите. Да. Не мога да си спомня коя година беше. Песни и танци на народите.
вечерно време на площада пред тогава бе, имаше мавзолей. Да. Пред мавзолея имаше песни и танци на народите. И ние ходехме от Бачо Киров, като твърши службата, отиваме там на песни и танци на народите. И аз се възхищавах също. Много ми харесаха тия песни и танци на народите. Сами аз съм участвал в такива състави. Нали, танцувал съм, играл съм. Казал чоци, такива полки, мазурки и така нататък. Играл съм и съм се възхищавал. Но тогава гледахме, имаше един съветски състав Александров, ако не се лъжа, войнен. Войнен ансамбл. Ансамбл. Играеха, въртяха се там по сцените, казачоци играха, а на мене много ми хареса и много се възхищава. И тогава сънувах сън, че на тия артисти, които играят там, като свършват нали, танците, им вързват на краката по едни топузи такива. Като на затворници. Че са им навръзани на краката топузи като на затворници. И в този сън ми беше казано, че голяма част от тия прославени танцори на ансамбъла Александров пътуват директно за Ада. Защото всички са блудници, прелюбодейци и содомисти. Аз така се възхищавах и така им се радвах, така им се радвах на тия хора, но Господ ми говори през сена, че пътуват за Ада. Той е същия военен ансамбъл миналата година или по-миналата година, сега те другите са заминали, да, да. Но падна в Черно море, 92 души загинаха в състоянието, само е 154, ту 154 на академик Тополе, на времето беше големо открити. Мисълта ми е, че ето тия ваалови танци и днес съществуват, нали, като игри, танци на село, идва празник, почват да играят, ама те не играят и не прославят ваал, а играят кога? След Великден, по време на пости не се играе. След Великден, на Великден играе. Когато е някакъв празник, излиза там да играе. И целият народ се радва. И целият народ се радва. Обаче тогава нямаше сцени и артисти, а целият народ играеше. Нали, аз бех дете тогава. Децата тичахме, пускахме се от тук, от там. Там се срещаха момите, ергените. И те се нареди хваналица и като отиде един ергенница, хване за некоя мума на корото, това означава, че той е харесал. Нали? Тя да си има едно ново. Нали? И така нататък се срещаха по ерген. Ставаха и по бойща. Нали? Свидетел съм как се биеха и окървавени глави, защото се бият кой да води хорото. Кой да бъде президент на хорото. И трябва някой да е по-як да води хорото, иначе другия го налити и почва да го бие. Но те обикновено се напиваха хорицата и така. И докъде стигнахме до края, още малко. Това също е действителен случай. Аз съм свидетел, може и някой от вас да го помня. Това стана в салона, в боксовия салон в Дружба. В събранието дойде млада жена и показа раната си на врата си тук от дясната страна в рана от нож. И каза, че брати е се опитал да я убие. Не мога да сета името. Обикнала искрено един младеж, който също я обичал. Баща е предупредил да внимава с него, защото той бил полубрат.
Те били от един баща, но от две майки. Предупредил я да не казва това на майка си, защото ако го направи, ще я убие. Тайно една така силно я се крушила, че тя се разболяла. Майка й постоянно питала какво е, но тя мълчала. Накрая споделила мъката си пред нея и тя се усмихнала, прегърнала я и казала: не се притеснявай, защото той не ти е биологичен баща. Това допълнително я наранило и тя избягала при своя любим. Баща й дневно я заплашвал, че ще я убие, ако не се върне в семейство. Така, както Тарас Булва убил сина си с думите: аз съм те създал, аз ще те убия. Отговорила му, че той не я е създал и няма право да я убива. Това взривило мира в семейството. Брат я намерил и замахнал с ножа, за да я убие, защото станала причина да се безчести името на това порядъчно семейство. Много порядъчно е това. Баща й беше полковник, между другото. Нямам нищо против войните, но до това порядъчно семейство. Какво ще стане с тия хора, ако не се покаят? Библията казва: чака ги огненото езеро, чака ги втора смърт. Чака ги втора смърт. Брат Йордан ми разказа, че имал приятел гинеколог, който му се похвалил, че е баща на много синове и дъщери. Жените, които не можели да забременеят, поради стерилността на мъжете си, той ги лекувал, като забременявали от него. Няма ли да се стигне до кръвосмешение и да се женят братя и сестри, от които да се раждат нещастни, ненормални деца? Сега говоря за тия да ме чуят гинеколози. Да ме чуят, защото те идват с разни претенции, да не говорим и за една гинеколожка, че той е виновен, тя е виновна и не знам кой е виновен. А вие какво правите? Какво правите, като давате съвет на жените да абортират или правите бъркоти? На 17.04.2019 година Нова телевизия ни съобщи, че България е на второ место в Европа след Франция по извънбрачни деца. 59% от новородените, като за Европа този процент е 35%. А тази година вече сме се изравнили и вече сме на 60%. 60% от децата в България, които се раждат, са извънбрачни. Извънбрачни, обременени. И сега ние говориме, доколкото знам, в Гърция са около 13%, а в Турция само 3%. 3% в Турция родените са извънбрачни, а в България 60%. Правят тия подобия на семейства и раждат деца и си мислят, че е нормално, а са без брак. А в свидетелство на Георги Димитров за брака е записан: християнин. Той се е писал християнин и се е оженил и е венчан. А защо комунистите ги правят? Да последват примера на другаря си Димитров, да се венчава. Това ви прочетах от книгата от Отклонението, която се надявам да изглежда скоро. И ще продължаваме да разглеждаме останалите, не само, нали, става въпрос за тия, които няма да наследят Небесното царство и ще минат през... Ще стигнат до втората
смърт. Ако искате, печатете го, но има опасност да ме дадат под съд, както той е пилански проповедник, който е проповядвал, че който нали, върши това и това и това, да бъде осъден на смърт. Цитирал е Мойсей и сега са го дали под съд. Как може? Все още е свободно. Всеки може. Все още е свободно. Все още не е разчитане на това. Ден докладния, така е. Не, има 6 държави, между които и България, които не са приели Истанбулската конвенция. От 27 държави 6 не са. Ами, къде вървите? Чехия, Унгария, Полша, Мисочи. А ти в Народното събрание, в сегашното Народно събрание или са преобладаващите? Няма значение. Не, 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 не. Преобладаващите обратно. Не, не, не. Говоря за Козовски, беха с брат Лазар. И него го бяха съдили нещо за педофилия или за какво беше Козовски? Не знам, бе, имаше нещо, той казва, че понеже той ги е разкрил и разобличил, вика втори път няма да ме пуснат на Народно събрание. Е, ясно. Наежени са срещу мене за това, че ги е наричал там педераци, не знам къде, ама те действително са такива. Сега, не знам, аз той го говори, но тук ние четеме и виждаме какво пише Откровението. А на страхливи и неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магьосници, на идолослужители и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с жупел. То е втора смърт. Втора смърт. И за това ще разглеждаме също така съдбата на убийците, на магьосниците, на страхливите и неверните, да, на идолослужителите, да, и така. 8 стих 21 глава, нали? 8 стих от 21 глава. А там мръсници ли пише? Блудници и магиосници. А, в това е. Магиосници ли пише? В други, а? А може магиосници да е, така? Магиосници. А, това е друго. Блудници. Мръсници е много такова. Ами, тук има още един. Неясно. Не ясно е понятието, такова нещо Господ трудно казва. Нещо няма. Следната глава, 8 стих. 21 глава. А отвън са псетата. Магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. И върши лъжа. Откъде съм го правил, лавце и мръсниците го пишеме. А, има го, ето ги. Къде? Не тук. А на страхливи и неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магьосници, на идослужни и на всички лъжци, делата им е в езерото, що гори с огън и жупел, то е втора смърт. Да, ето ги, мръсници. Да. Пише го и аз видях, това трябва да се изясни. Кои мръсници? Да, да, защото мръсници е нещо общо. Общо, да. Ами и тия, които обичат носотиите и мръсотиите, да. Сега, аз съм ви казал този сън, и сънували, че се разхождам с един брат по пазара, женски пазар, не мога се там. Тега Кирков ли е? Да, да. Женски пазар. И той нещо говореше, говореше ми и изведнъж си спусна една ръка от небето и го плесна, е така, го плесна през устата. А този човек беше пастир и каза в Лотанвона на Бачо Киро, че на кръста и Христос е бил съвършено гол. И за тая дума той се разболя наскоро след това от рак. Бог го изцели, крайна сметка, молихме се за него в раковата болница, той е голямо свидетелство. Но за тая дума само, че Исус е бил съвършено гол, ангела го пресна пред устата и се разболя от рак.
И ние си мислиме, и си караме така, плещеме, говориме на лево и на десно и не знаме какво плеща. А той, аз знам, че само заради тая дума се разболя от рак. И ангел ме хвана за ръка и ме заведе в дома на друг пастир. И отвори вратата на апартамента му и ме бутна вътре. И аз лезнах вътре и гледам на една дълга маса лежи друг пастир, брат пастир, само че без глава, нема му глава. И вътре беше страшна вълня. Не мога да си представите, ако сте били и някой сте участвали, някой такъв мъртвец, който е стоял 2-3 дни, какво става? Той се разлага и вълнята е страшна. Казвали са ми за... тук до Елин Пелин, Нови хан. В Нови хана е имало една магиосница, която е оплашила там Елин Пелин. Обаче, когато почнала вече да умира, разлага се и не може да умре. Това ми го е разлага брат Златан. Той е от Нови хана. И вика, не може да умре. И черви полазили по това и се разлага. И вътре страшна смрад. Около къщата, двора, вика смрад. Страшно. Извикал и свещеник там да се моли свещеника, за да може да умре ли. Не знам как. Такива молитви аз не знам да има. Няма. Няма такива молитви. Но съм чувал, че като на село съм ги чувал, като извикат свещеника, този болния да се изповяда, да се изповяда и да го причасти, обикновено тогава по-лесно умира. И тази жена викала и крещала и искала да умре, ама не може да умре. И то пише некъде. Ще търса смертта, но няма да я намеря. Няма да я намеря. Ма защо се отклоних да ви говоря за тая магиосница в Нови хан? Заради мръсниците. Може би заради мръсниците. Ами... всяка мръсотия, всяка цяло това, тая нечистота, ти за да отидеш да заробиш едно яйце в гробищата, да седи там 48 часа или 24 часа, да го занесеш в дома на врага си, да се оскверни и да кълнеш с клетви, да умре този човек, да умре този човек. Какво е това? Тая мръсотия. Нали ти ще го вземеш, бе, магиосница? Нали ти ще занесеш там яйцето? Нали ти ще го занесеш и ще го сложиш? И ще продължиме тия разсъждения върху тия хора, които няма, защото ние сме живи сега, но не знаем, не си даваме сметка какво значи втора смърт. Не знаем какво значи втора смърт. Жал ми е, ние бехме приятели. Нали на тебе ти прави Кирил ваната? Да, бехме приятели. Аз го обичах като брат. Работил съм го заедно с него. Работехме заедно. С него правихме такива мозайки на... по блоковете на... Подови мозайки. Да, подови мозайки на балконите. На балконите, да. Мозайките с него. Като бех без работа, работех и с него. И накрая участваш в една такава мъртотия. Може ли тия, които са участвали в тия луди купони да бъдат спасени? Разбира се, че може. Изповяда си греха и отиваш при Бога. Признаваш, изповядаш ти греха. Може ли магиотници да отиваш при Бога? Ма може би, бивши магиотници. Пише в 19 глава. Деяния на апостоли, донесоха книгите, изповядаха ги, изгориха ги. Ама тия, дето си отиват без да се изповядат, няма как да стане. Но след това да не отидеш, си вземе друга книга и те си делото, старото дело. Изповяда се, гори книгите, ама след това отива си вземе друга книга и си продължава. Това е възможно. Изповяда се, тая жена живее в блок номер 1 на Младост. Младост 1, блок номер 1. От старите.
от старите. Не, високи има три. От високите, да. Защото има двойна номера. Подела е тази сестра на Зъбчето, второ 50-та църква, и се парализира. И рани на брат, сестра от църквата, идва дома и вика брат Петра, и когато сестра парализира се, а там живееше Петю по едно време. Кой? Млад Петю бе, не Петю бе, това бе, да, не Петър Христов, не живееше и там. В Младо Сено, блок е ноли беше. Първият висок блок там. Не, не, Сашо и Ана. Не живееше ли майка? А не, друг беше, те живееха в друг блок, по-надолу. Сашо и Ана, а по едно време живееха там. Петър Христов със жена си там живееха в този блок. Блок е нол. Отивам аз там, тя лежи парализирана. Какво бе се е трупал, трябва ми парализира се. Какво работиш? Ами аз съм масажистка, вика в Александър Автомон. Правиш ли, викам, тия масажи, какви веки там, чакри, кундалини? Да, да, правя. Може ли ти погледна тук библиотеката? Може. Библиотеката, бяла и черна магия, първата. Ние толкова дебела книга. Бяла и черна магия. Ванга, Петър Дънов. И бада ги, аз си казвам, искаш ли да оздравеш? Ами, искам, разбира. Трябва да ми подариш тия книги. Аз да ги занеса на половината ни бада, да ги сложим там, да се огрееме, защото беше студено през зимата. Беше. И Господ ще те дигне. Взимай ги. Взимай ги. Дай ми един плик, нареди ги ячва плика. Служи ги домашната, почнахме да се молиме, викам други грехове, нещо вършило, извършило съм това, прави това, това, молихме се и викам, ставай. Ма не мога, ставай. Жената се надигна, стана, се радва се, разтича се из хола там, отиде в кухнята, донесаха ми тя и другата сестра. Служиха ми там нещо, някакъв чек спомна и кафе. Служиха и кафето и аз седнах на стола, а служих плика с книгите зад гърба. Седнах да си изпия кафето. Айде Господ с вас, Бог да ви благослови. Брат Петър, да си жив и здрав. Благодаря ти. Отивам аз на Булина Ривада. Събота, носа книгите и казвам там на Галя ли беше. Абе, сложите тия книги и ги изгорете в печка. И тръгнах към амвона и като стенах до амвона, нещо ме кара да се върна. Върни си и провали книги. Я викам да видя какво става. Връщам се, почвам да търся това, да гледам книгите. Ванга там, Дълов там, тия там, тия там. Бела и черна магия, няма я. Няма е. Те викам, какво да правим се? Изгорете ги те, изгореха ги. Минаха 4-5 години и тая сестра пак ми се обажда от Зъбчето. Брат Петре, оная сестра ходи на Зъбчето. Пак се е парализирал. А викам, а ти знаеш ли защо се е парализирал? Тя знае ли защо? Ами знае. Е защо? Еми защото ти като си пил кафето, тя си е вземала черна и бела магия. Еми викам сега да се моли на черна и бела магия да я изцели. Няма да отиде. Тя се гави с Божието и царение. Тя се подиграва. Забележи, тя е станала, аз всъщност да. Братът и сестрите, станала е от парализа и отишла да вземе книгата. Е, това е направо. Разбирате ли какво става? Бог я вдига от леглото, защото да може да си вземе книгата. И сега за такива, които не искат да се откажат,
Дали, аз съм ви казал, отиваме с Брат Христо. За това говорихме, да, точно. За това говорихме, дали тия какво става с тях, които не искат да се откажат. Да, не иска да се откажеш. Да. Тя пак няма да се откаже. Тя си и знае тия магии. Тя може да ми даде книгата да я изгора, ама тя пак ще си ги прави. Да. Нема да бъде. Да. Ще стане като тая в нови храм. Като тая в нови храм. Да. Дали, викат ме, един ден, едни деца, две момичета и едно момче от едно семейство пищат, отидат на църква, не на църква, в училището и както си седат в чат, стават и бегат, и си бегат вкъщи. И баща им ги пият, какво бе, какво стана бе? Ма нема, вика, нещо ни говори, вика, е сега ще умрете, е сега ще умреш, е сега ще умреш. И трите деца. Отивам аз от тех, пак от тех. Пак пред тия деца, те налегаха едно тук и аз пред тях. Пред пак ме молихме се, сутринта се оправиха, надигнах, като се отидаха на училище, нема да... Сега те са живи и здрави, тримата са, двамата са семейни, едно момиче не е още родило. И се оправиха. И аз ги питам, абе нещо да ви изчезвало тук на вас? Нещо да ви изчезвало. И майката каза, абе да бе, изчезна ми, вика, едно шалче. Изчезна ми едно синьо шалче. И след около един месец, изведнъж шалчето се появи, вика, тук пред вратата на вишната. Закачено на вишната. Я, моето шалче. И като вземах, вика, шалчето, и децата почнаха да пищат. И най-известно време и в село Герман става една трагедия. Един млад човек работи в Коми, събрал пари, идва в Герман да се ожени, всичко уговорено, годеницата е готова, полката е готова, уредено е кумове, сватове, уреден е ресторанта за сватбата и неделя ще е сватба. Неделя обаче, когато майка му отива да го събуди, че се е успал, айде бе, днеска ти е сватбата, ставай, успал си се. Той обаче заспал за винаги. Умрял. И тогава тая жена, когато е бил гроба Зино, е извикала там, дигнала ръце нагоре към небето и извикала, Господи, цел живот съм вършила зло на хората. Цел живот съм вършила зло, но ти толкова жестоко ме наказа. Разбрахте ли какво става? Да. Е, това е. Това е за действително. Отмъщение. Да си прави сметката всеки. И затова ще ги говорим и тия работи. Ще ги говорим, защото те се играят с огъня. Тая книга се... Ето е, тая жена намерила си бяла и черна магия. Абе, каква християнка си ти, бе? Абе, каква 50-та християнка си? Какъв свят и дух имаш ти? Да ходиш да правиш магии на хората. Да правиш магии. Тя, какво си мисли, че това е да забърка тесто или да... Да, да забърка тесто. Не ми, вие знаете този случай с Мария от Мирко. То умре този човек, умре този човек. Тия хора, магиосниците, се свързват с паднали ангели. И те ангели ги лъжат и ги въртат как си искат и те си мислят, че са господари. Да. Че те си мислят, че са господари на света. Нали? И те такива господари са, че не знам. И интересното е това, че тая Мария магиосницата в Мирково е дала дома си за 50-та църква и там се събират християни в нейния дом. И Динко Желев е ходил Мирково в нейната
нейният дом да проповядва. И тази жена идва на нашите събрания. И я направим впечатление, че седи отзад там. Ние се молиме за болни с това 84-та година ли беше, с Димитър Куричев, а тя там се завърти с гърб към нас и нещо говори да ми. Аз викам, аз отида да ви. Явно Господ ме накара. Да. Отивам я над нея и тя. Ние се молиме, а тя да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. И аз се направих, че не я чувам. И тя имаше видение, нали? Става, така че внимавайте тия свидения. Аз за това не винаги, ама се съмнявам. Имаше видение жена. Става и каза, вида между под. Тоя случай става тя на пътеката. Отиваше така, имаше една пътека по средата. Отива на пътеката, има видение. Викам, а преди да ни кажеш виденията, ти занимаваш ли се с магиосничество? И тя се въртна из вратата и да я няма. И чезна. Отивам на бача Киро, преди службата, и я гледам, коленичела е там пред Алмона. И брат Милчо Тотев е положил ръце върху мен и се моли. И аз отивам, тя е за една велата. И аз отивам до него. Брат Милчо, какво брат е? Ти знаеш ли, че тая жена е магиосница? И тя оттам, пред братата, и да я нема, и чезна. И ги събрала в Мирко. А имаше племенник Васко. Васко идваше, и той идваше на нашето събрание, идваше на дружба, жена му се казваше Ани. И викаме, бе, който леля, викаме, магиосница, бе, Васко. Не може да бъде, бе, тя има Святия Дух, викаме. Да, бе? Абе, какъв Святи Дух има, бе? Тя кълне там да умре това човек, бе. Може ли човек да има Святия Дух и когато ние се молим за болния, тя да кълне? Да умре това човек. Магиотница е, бе. И жена му вика. Ами, брат Петре, тя вика, ни свети вода, вика. Ами, какви свети вода? Но вика, ние сме, вика, турски цигани. Знаеме турски, знаеме и цигани. Обаче, тя говори на някакъв език друг и някакви формули говори и може би арабски език, който ние не знаем. Взима едно шише с вода и почне да говори ти езици. Говори, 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 бай, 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 бай. И после даде ни на всички ние в църквата да пинеме от това шише вода. И вика ми какво става, но викаше ни се пръснат главите. Болът ни главите, вика, че ни се пръснат главите. Ама вика, млади ли сте вие, бе? Ама защо да слушате, бе? Ама вика, тя не е наплашила, ти не знаеш какво чудо е. И знаеш ли какво каза, бе? Сега ще видите какво ще му се случи на този брат Петър Велев. Сега ще видите какво ще му се случи. Викам, нищо няма да ми се случи. Отивам аз на село. Само което Господ разреши. Легам да спа и по едно време през прозореца задремал съм и влиза един мъж. И аз питам. Питам те в името на живия Бог, кой си ти? И той казва, аз съм магиоснически дух. Кой те изпрати? Магиосницата Мария от Мирково. Защо? Да те мъча. И айде, почвай да ме мъчи. Страх ме. Що те е страх? Държиш нещо в ръката ти. Страх ме. И аз, като казах така с ръката си, той извъртата и чезна. И много скоро след тая история, магиосницата Мария ослепя и си отиде. Той се е върнал върху нея. Той се е върнал върху нея. Сега ще видите какво ще го направя. Това сън ли беше или видение? Сън ли било или видение?
Дали е било сън или видение, това, което си видя? Кое? Сън или видение? А, сън, сън. Сън. Няма значение. Да, бе, сън ли беше видение, не мога да кажа. Май ще видение. Но, какво е било, е било. Но, това са факти. Сега тая жена, защо ги говорим? Защото ги има по църквите. Защото Мартин, за когото се молиме, ни каза, че той се движи между такива магиоти. Нали, той е станал будист вече. И сега те ще го правят световен шампион по бокс. И ми показва разни фокуси как. Как тренира. Айде, Господ със теб. И какво става? Мартине, Мартине! И такъв един магьотник, между другото ми каза това дали е верно, не знам, но неговите родители били от ДПС, от Народното събрание. Родителите му, той е магьотник. И отиват в някакъв блок там нещо и той сега ще го омагьосва, вземал, облекнал се като свещеник, вземал патрапил, откъде се откранал и патрапил, качил се на прозореца и правил някакви физиономии, нещо му говорил, нали, да го омагьоса. Кого ще го омагьоса? Мартин. Ага, Мартин. На пичето си. Да, да. И Мартин вика, наистина, лицето му се преобрази, вика, някакво отвратително, страшно. Лицето му страшно. И аз си завъртях, вика, защото не мога да му гледам. Му казвам, не мога да те гледам. Завъртял се така и се обръщам, него го няма. И изчезна. Поглеждам, той паднал долу и загинал. И сега Мартин го съдат за убийство. На пичето си е ми. Защото той ще каже, не съм го бутнал, ама неговите роднини, тия от ДПС-то ще кажат. Той ще го бутнал. Кога ще? Еми сега през февруари му е делото, може и днеска да му е дело. Не, а инцидента? Ама наскоро, преди два месеца. Два де? Ама ние се молиме за Мартин, тук е Бог да го освободи от наркотиците. Да, и той го освободи. И Мартин отиде на работа и работи 10 дена. И 20 дена не е взимал наркотици и тия от работата са го изгонили, защото пак е взимал наркотици, пак се е натрусал и са го изгонили от дома. И майка му плаче, баща му, но казвам го, виновни са родителите. Мартин е на 38 години и не е кръстен. Баща му е някакъв църквата. Изпълнява директивите на партията. Младежите да не се кръщават. Пастирите да не се кръщават децата. Те, ако искат да се кръщават някои. Те, ако искат да се не кръщават. Жалко е за това интелигентно, хубаво, добро момче, но пътува зада. Ако той не се покаят, му казвам директно. Мартине, пътува зада. Аз ще стана световен шампион по бокс. Това професионалист. Викам, да, ще станеш. За да стане световен шампион, трябва да сключиш договор с дявола. Трябва да подпишеш договор с дявола, че си продава душата и тогава ще станеш световен шампион. Ама ти знаеш, има едно негърче, вика, той е слабичко такова, ама е световен шампион. Неква по-такава. Трябва да го срещна вашия Христос, с него да си поговорят малко. Ама да не му повлияка и Христос да реши Христос да става световен шампион. Да. Така ли се става световен шампион, бе? Как го мислите ви? Съвсем така ли се става? Съвсем навреме се е решил за световен шампион, да. На 40 години. На 40 години. Да. Той, Димчо, вика, те на твоите години боксерите ги пенсионират. Вече са пенсионери ми, да. Си пенсионират, вика, бе. Къде ще световен шампион? Веселинов ли вече той? По штангите, където съм ви извикали световния там олимпийски комитет и му казали, ма не може вие българите да имате 3 златни медали, бе. Вие сте малка държава.
Ма не можете, бе. Как не може, ма тия хора са тренирали, бе. Веселинов го говореше по националната телевизия. В Олимпийския комитет са го извикали, световния олимпийски. Не можете. На българите един златен, един сребър, един бронз. Не може, стига ви толкова. И как са правили, какво са правили, вика? Данаил Баджиев, Иван Баджиев им беше треньор. А Баджиев ли беше? Той почина. Той беше веселин. Той почина ли? Той почина. Веселин. Не, Иван Баджиев почина. Те по 9 златни. Така че не се става като така световен шампион. Жалко е за Мартин, ще се молим за него. Молете се за тия хора. Не е лесно, защото това е демон. Той си мисли, че това е нали, този, как се казваше, Петър ли беше от Варна. Вика, колко цигари съм покъсал, колко цигари съм пърлял. Викам, фърли ги, бе, фърли тия цигари, бе. Колко пъти ги фърлям, бе. Но това е демон, той не може да го слуша. Не става така. Бесове са. И това тия бесове си вършат работа. И добре, сега ще се молиме по тази молитва, този цифър, където ще се молиме. Вече няма да се молиме. Защото нали сме се молили толкова пъти за тия хора, Господ да се смири. И така, Панчо, да не ми вземат писъци, да не е пред тебе. Да, кажи. Да се молим да се смирам, да се чух от нея днес, да се смирам на ябор, да се смирам на ябор. Която има същото на идея от освобождение. На ябло, дъщерята, Красимира, какво е по-бледнеста? Намери ли го? Молитва. Защото е... За молитва? Да. А има си нужда и от воля. Тя за цигарите? Да, за цигарите. Не, не, тя основно е от кола при Красимира. Има ли желание? Ще е било. Да, ще е било. Да, ще е било. Ще е било, че има желание да се откаже. И вече действаме на сърцето. Тя усеща, че ще е. Ми то трябва да и подейства, да се замисли. Да подейства, да вземе връзка на мен. Така е. Тя, Мартин, между другото, се отказал от цигарите, когато е видал неговия приятел, се е паднал долу на земята и мръс. Което тогава се отказа. Също Светла се обади да благодари, благодари ви за молитвите и каза... Кой? Светла. Светла? Да. И каза обаче, че моли да продължаваме да се молим. Да продължим, да се молим Светла за... Да. Отчеленито. Добре. И още една жена, при която работа, тя нещо е получила кръвизник от тези предните дни от мъза. И моля и за нея да се говорим. Да, искам. Иска да е, да се казва. Господи, слава да бъде името ти. Ето това е книгата на Иво. Това е дрехата на Иво. И ние те молиме, Боже, да се смириш, да я понижиш с твоята сила, да я запечатиш с печата на Святия Дух и която бъде поставена върху тялото на Иво. Дух на алкохолизъм, дух на зависимост от никотина, на тялото на Иво. Иди там, където Бог ти открил място. Не се връщай и не увреждай друга душа. Господи, смири си за брат му, благослови го, умилвай го, за майка му, за баща му, за жена му, за целия. За децата му, Господи, благослови го и помилвай го, защото ти вършиш чудеса. Ето този списък издигам пред тебе и те моля, Господи, ти знаеш, тези хора сме ги изповядвали много пъти пред теб. Ние те молим всички те да бъдат развързани, освободени, изцелени и опазени в твоето име. Оние, които са ги изцелил от рак, от тумори, от диабет и други тежки заболявания, опази ги, Господи, опази ги да не се
върне болестния демон с седморна и осморна сила и да ги порази. Молиме те, смили се над нас. Господи, ние знаем какво е в целия свят. Целият свят, това са думи на Святия Дух, лежи в лукавия. Молиме те, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни опазиш от света и от този, който вилнее в света. Молиме те да ни опазиш от нечестието, от моралното разклонение, което залива целия свят. Господи, ти знаеш, че има опасност от война. Ние знаем, че нищо не става без Твоето знание и без Твоето допущение. И допускай заради амбициите на някои човеци да се проливат реки от човешка кръв. Разуми ги да се опомнат, да се свестят, да се свестят и да разберат, че ти не си дошъл на тая земя, Исусе, за да учиш хората за война. Ти дойде, за да кажеш мир. Мир на твоя народ. Мир на тая планета. Но човеците не искат мир. Те искат да се налагат. Те искат да командват. Те искат да грабят. Те искат да убиват. Ние те молиме, Господи, ето преди много години ти беше говорил на баща ми, а и на мен. Също ми каза, светиите полагат старания, молят се за спасяването на Русия. Има заповеди за България, но българите ще трябва да почакате. Молиме ти, Господи, да си спомниш жертвите в Русия. Хилядите, милионите жертви, които са продали кръвта си. Молиме си да си спомни за жертвите, проляти в Украина. Молиме ти за тия, които са били верни и са стояли верни до смърт. Молиме ти за тия, които са излежали 30, 20, 30, 40 години затвор, християни, по Сибири, по другите узници. Господи, и са били верни до смърт. Моля те, не допускай да се избиват тия братски народи. Не допускай, вразуми ми, Господи, да не посегнат едни на други, за да не погинат душите им и да не се събудят в ада. Защото Твоето Слово предупреждава, убийците ги чака втора смърт. Слава да бъде името ти, алилуя! Ние те молим, Боже, ако в наши събрания, ако в църквите ни има такива, които се занимават на гьотничества, имат сводници, блудници, прелюбодейци, мъжеложци, кокаложци, Господи, подари им покаяние, не искаш да горят във вечния огън. Ти искаш да се покаят, за да намерят спасение на душите си и да настъдат вечен живот. Молиме те, ако има такива, които обикалят църквите, за да съблазнават младежи или девойки, за да ги развращават, разкривай ги, изобличавай ги, Господи, и предавай телата им на Сатана, за да се спасат душите им. Мили се, Господи, над народа ни. Молиме те за мир в София и мир в България. Мир в Йерусалим и мир в Израел. Мир в Москва и мир в Киев. Алилуя! Слава да бъде името ти. Господи, вярваме, че ще чуеш молитвите на народите за мир в Европа и в целия свят. Не допускай братски народи да се избиват едни други. Разуми ги тия управници, които ти ги изобличаваш с думите, мислят за войни, мислят суетно, мислят за войни. Господи, вразуми ги, молиме ти сега, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце и със силата на Святия Дух и цели ни от всяка болест и от всяка нема. Молиме те, изцелявай и премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши,
Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай бели дробове. Амин. Изцерявай черни дробове. Амин. Изцерявай жлъчки. Амин. Панкреаси. Томаси, черва. Изцерявай генетали. Амин. Изцерявай кости, стави, жили. Амин. Изцерявай мускули. Амин. Изцерявай душевни проблеми и заболявания. Амин. Слава да бъде в името ти, Господи, помилвай ни. Молиме те, благослови нашите роднини. Амин. Благослови всички тия, които Бойка предложи за изцеление, за благословение, за спасение. Ония, които са оперирани, Господи, изцели ги съвършено. Молиме те, прекрати и този демон на коронавирус, който обикаля целия свят. Пропади го от територията на България. Амин. Да напусне територията на София. Амин. Болниците да бъдат освободени. Амин. Хората по болниците и по домовете да бъдат развързани и освободени от този демон. Амин. Слава да бъде името ти. Господи, благослови патриарха на България. Амин. Благослови митрополитите, свещениците, пастирите. Благослови дяконите и всички ония, които разпространяват Светото Евангелие и които верно и точно проповядват Словото Божие. А ония конспиратори, които изопачават писанията, които проповядват лъжи за някакви твои брати и сестри, разкривай ги, изобличавай ги и наказвай ги, Господи, за да не сеят тия ереси сред българския народ. Моля те, Господи, покажи им се страшен, да се смират, да се треснат, да се покаят, за да не погинат душите им и да не отидат във втората смърт. Господи, помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни, молим те, благослови свещениците, които служат в този храм, всички ония, които в неделя и в празници присъстват на тия богослужения. Молим те, Господи, благослови нашите родственици, пази ги от всякакво зло. Амин. Слава да бъде името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба нашия насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата от веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Светът Жител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който е заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас. Припомни от главата, и страда, и непокорено, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясна на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви,
и царството ни ще има край. Вие духът живоворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Когато се молеше за да бъдем опазени от света и от греха, чувам отче наш символ верой, да се молим от такива молитви за защита. По повод на това противостояние Русия-Украина, значи виждам един танк без вериги и катюши наредени, обаче нямат снаряди. И сякаш виждам войници, обаче без автомати, без пушки, без оръжие. Значи ще има мир. Дай Боже, да. Дай Боже да ги разпуснат. Да ги разпуснат, вика. Да ги разпуснат, да си идат по домовете. Аз нещо чух днеска, че руснаците тръгват да се изтеглят, ама дали е така, не знам. Били им свършили ученията в тия част? Беларуските... И по границата с Украина. Тия, които са по границата. Да. Защото ги показаха тия червено и зелено знаме, те са беларуски. Да. Еми дано се дороги с... И веднага, като направили това съобщение, с 1% и половина рублата си покачила стоимостта. А, веднага се е покачила. Ами то се въртат огромни пари. Само една дума може да покачи или да намали печалбите и на петролните. И на фармацевтичните компании на Пурина. Това е целта. Нека гроба, нека има. За изцеление от различни видове болести, да бъде според вярата им на хората. Църквата тук, храма, параклиса, който е тук, свети, поне се молеше за тук, за свещениците, които служат и за храма да бъде осветен, го виждам, да свети със силна светлина. А когато се молихме тук в църквата с отче наш и символ верою, виждам свещеници, които държат хоругви и икони, така пред амвон. Не подценявайте тия две молитви, едната директно Господ ни е казал да се молим отче наш, а другата е много силна срещу защита, нали, от клетви, магиотничество и други неща. Сутрин и вечер символа на вярата и бесовете си заминават. Също се моли за коронавируса да изчезне от България и чувам покаяние на народа. Българският народ да се кае. Колко се кае? Защото България в момента и смъртността, и заболеваемостта е на огромни проценти. Не, че другаде няма грях, обаче тук е страшно нещо. Спрямо бройката на населението, смъртността и заболеваемостта е огромна. И това не е лъжа. Бог да ви благослови. Некой друг? Да завърши. Да кажа нещо само. Днес се празнува деня на свети Онисим. Той е, който святия апостол Павел пише на Филимон за него, че нали, там по-рано е бил роб, ама... Ами ако не е прочитен, е това. Да не бъде хората, може би една малка част от това да споменем. Да. Филимон не само простил на Онисим, но му е и дал и свобода.
простил му е, че е напуснал без да му каже. Подарил му свободата, върнал се при светия апостол Павел Онисим и му служил със ревност и преданост. Сам научен от Павел, станал един от апостолите и след смъртта на своя учител, отишъл да проповядва Словото Божие в далечни страни. Проповядвал в Испания, в градове на Гърция, Мала Азия и в дълбока старост бил поставен за епископ на Ефес. След Тимотей и Йоан Богослов. Светия Игнатий Богоносец споменава за него в едно от своите послания като човек благочестив, деятелен, ревностен и изпълняващ задълженията си старателно. Няколко години Онисим бил ефески епископ, повръщал езичници към Христа, укрепвал вярващите. По време на царуването на Траян, това е между 98 и 117 година, започнало гонение против християните в този район, където и Онисим бил повикан в Рим да даде отговаря. Доведен на съд при управителя Тертил. Онисим с твърдост изповядал името на Христос. На въпроса кой е и от какъв род е, той отговорил: аз съм християнин, в младостта си бях род на човек, а сега съм верен род на Господа Исуса Христа. За каква цена те е купил новият ти господар? Запитал управителят. Синът Божий Исус Христос с скъпоценната си кръв ме е изкупил от гибел, отговорил Онисим. На въпроса какво се нарича суетен живот, Онисим изброил пороците, които отдалечават от Бога: сребролюбие, гордост, завист, злословие, лъжа, лицемерие, гняв, невъздържание, пиянство. Всичко това се нарича суетен живот, казал Онисим, и на всичко това източник и причина е поклонението на лъжливите богове. И те, повещавам те, стили, познай истината и остави временната суета, приеми закона на любовта към ближния и се обърни с вяра към Създателя и Спасителя. Той ще те приеме, защото не иска гибелта на грешниците, но се радва на тяхното покаяние и им прощава предишни съгрешения. Тия думи, пълни с кротост и обич, раздразнили управителя, и той казал: да, значи ти не само самичек упорстваш в заблужденията си, но и нас желаеш да обърнеш към тях. Ти за това ще бъдеш подложен на мъчение. Онисим казал: мъченията не ме плашат, сред страданията, надеждата за бъдещ живот ще ме утеши и силата Христова ще ме укрепи. Управителът заповядал да отведат Онисим в тъмницата, където светия апостол прекарал 18 дни. Той бил утешаван от честите посещения на християни и от тяхното съчувствие. На невярващите той проповядвал Словото Божие, мнозина от тях обърнал към истината, и след 18 дни управителят изгонил Онисим от Рим и го пратил на заточение в град Путиол. Оттам свети Онисим продължил без страх да проповядва Евангелието и да обръща езичници. Като узнал за това, Тертил отново го повикал на съд и като видял, че Онисим е непреклонен във вярата си, заповядал жестоко да го бият и след това го предал на смърт. Една християнка от царски род взела обезглавеното тяло на светия човек Онисим и го поставила в сребърен ковчег. Това е информацията за Онисим, за когото светия апостол Павел се застъпва пред Филимон. И сега, Боже, да даваме на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. За домовете ни. Амин. За родовете ни. Амин. За църквата му на това място.
за всичко, което е сторил. Амин. Да, България. Да, Господи. От сега и до века. Амин.